Информационна кампания на Министерство на транспорта, информационните технологии и съобщенията и БНР Бургас. 13 години вече се реализират мащабни проекти за обновяване и модернизиране на пристанищата инфраструктура. Те се осъществяват с финансовата помощ от оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура. Каква е основната дейност на държавното предприятие Пристанищна инфраструктура и какви сериозни промени са извършени на морските и речни пристанища в страната, ще научим от интервюто на Даниела Костадинова с генералния директор на предприятието Ангел Забуртов. Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура е управителният орган на българските пристанища. Всичко, което се отнася за развитие на българските пристанища, е наша отговорност. Развитие, модернизация, трябва да кажем и от колко части има едно пристанище, особено като говорим за морски пристанища. Това е частта, която се отнася за посещението на кораба, за безопасното преставане на кораба, за осигуряване на тази базова инфраструктура. Като говорим за базова инфраструктура, това са всички подходни канали, това са вълноломи, защитни съоръжения, кейлови стени, съответно дълбочините за газене също са наше задължение. Другото голямо задължение по отношение на кораба е управлението на корабния трафик. По отношение на това, което е на терминала, където се работят товарите вече, като кораба престане безопасно, това също е наше задължение, но самата услуга по обработка на товара е работят нашите пристанищни терминални оператори. Но окомплектоването на терминала с довеждащи инфраструктура, с безопасно преставане на кораба, всичко това е наше задължение. ДППИ е корпоративна структура, създадена е по силата на закон и собствеността, която управляваме, е публична държава. Държавното предприятие Пристанищна инфраструктура е бенефициент по европейски програми вече втори програмен период. По оперативната програма Транспорт и транспортна инфраструктура, какво е значението на това съфинансиране вече 13 години за предприятието? Ние успяхме максимално да използваме възможностите на европейското финансиране, като реализирахме няколко изключително мащабни проекта. Това, което можахме да направим, е основно в комуникационна инфраструктура и се подобриха значително техническите условия за пристанищата. От проектите, които сме реализирали, най-популярният е така наречения информационна система за управление на трафика, или е по-известен като VTMS, Vessel Traffic Management Information System, с английското наименование. Част от този проект е и трафикулата в Бургас, която вече стана знакова сграда и виждам се по-често на снимки от град Бургас. Другата система е речната информационна система или BURIS от Riva Information System. Други проекти, които реализирахме, са технически системи за превенция на риска. Това, което реализираме в момента, е може би най-важният проект, който до момента правим, за цялостна дигитализация на логистичната верига, известен като Port Community System. Това е система, която позволява електронен дигитален документооборот по цялата верига по отношение на товара. Така че след година време всичко, което се отнася за товара, вече ще бъде дигитално и всички участници в логистичната верига ще може да получават дигитална информация до нива, до която имат достъп. Нали, ако трябва да ги изброим, това са институциите в държавата, при пристигането на кораба, ние, морска администрация, терминални оператори, гранична полиция, митница, агенция по храните, всички институции, които имат отношение по отношение на товара, ще получават информация в електронен формат. Много важен наш проект. Информационна кампания на Министерство на транспорта, информационните технологии и съобщенията и БНР Бургас.